Здравейте! Вие сте с рубриката за българско кино, актьори и театър. Аз съм Цветелина и днес ще ви представя автобиографията на Захари Бахаров. Захари Емилов Бахаров е български актьор, известен с ролите на Молец в Дзифт 2008, Иван Донов в сериала на БНТ под прикритие 2011-2016 година, Лобода в сериала на HBO Игра на тронове 2015 година. Бахаров е роден на 12 август 1980 година в град София. Отгледан е в старата част на квартал Овча купел, майка му Мюджган е от етнически турски происход, тя е филолог и води предавания на турски език по БНР. Бахаров е учил в 18-то СОУ Уилям Гладстоун. След дипломирането си завършва актьорско майсторство в надвис. От 2003 година играе в Народния театър Иван Вазов. Неговите забележителни театрални представления включват Крал Лир 2006 година, Дон Жуан 2007 и Вишнева градина 2009. А сега нека видим малко кадри от видеото, в което ни споделя различни случки от втората му година в надвис. Какво да разкажа сега? Смешка ли или тъжка? Дай смешка, после тъжка и после нещо да се пием, да ни е приятно, да ни е забавно. Добре, имам една такава смешна история. Значи, това става, това може би ще ви е интересно, защото нали, това е в някакси в кухнята на това, с което се занимаваме. Аз съм някъде втори или трети курс студент, много гъвно къмпи, това ще е благодаря. Искаш ли другия микрофон да трябва? Не, те са ми същи. И съм втори, така е по-добре, нали? Да, и съм втори, трети курс студент и съм супер надъхан, че ще ставам мега актьор. И отивам и случайно получавам, значи първият филм, който снимах американски, беше Пехотинци. Той е с бюджет $7 и се снима за примерно 4 седмици, даже 3. Пехотинци, аз играя Изнасилвач 2. Така наречения Рейпист 2. Рейпист 2 има следната задача, ние сме в една кошара, където Рейпист 1 изнасилва героинята на Йоанна Буковска. Аз я държа, докато той я изнасилва. Тя плаче, дере се, аз седа така с една шапчица Рейпист 2, аз съм нещо чеченец, некви там такива. А тя не е изнасилвана героиня по принцип. Не. Йоанна Буковска? Тя я обича. Не деца така е. Ние много я харесваме, просто питате дали това е първият филм, който става добре, окей. Не знам това за кой път е на нея. Аз на нея не е за първи път. Рейпист 2. За първи път съм Рейпист 2. Изнасилвач 2 седи, главният герой скача отгоре и ме заколва. Нали, аз така седа, а он пък го убива, той въобще не разбира, нали? И той умира славно. И така, това е първият филм, в който снима, там ме заколват, аз получавам баснословния хонорар от примерно 2. Не, в смисъл цифрите са подменени, но в това е порядък. И на другия ден аз свършвам снимки, това е, значи втори курс трябва да е. Значи аз свършвам снимки на Рейпист 2 и ми звъни кастинг директорката от компанията и казва, заповядай на кастинг за един друг филм. И аз съм такъв, аз ги превзех. Аз просто ги разцепвам. И съм такъв, още два филма с нашите хора, после Лондон, после Холивуд. Нали, тук до четвърти курс аз съм го виждал. И отварям си мейла да видя какво има да се нали, за кастинг текста. Значи филма е Въздушен шериф за 8 евро. Снима се 9 дена. Не, снимаш се цял лято. Нали, от тия бруталните екшени. Историята е следната. Един самолет излита, там вътре, докато лети го отвличат едни араби и въздушният шериф ги натепва. Цялото действие се развива във въздуха. Чакай, че това телефон постоянно нещо. Действието се развива във въздуха,
кастинга е за една от 4 или 5 роли на арабски терористи. И те са примерно Махмуд, Билал, Джалил, Мохамед и така. Като първия примерно им е шеф и той има 15 на дена снимки. Това е жестоко захлебване в моите ангона. А последния има много по-малко. Нали така са подредени се възходящо. И аз съм си повярвал жестоко след изнасилваща. Абе, може ли вода, бе? Не! Съда! Ма не пресъхва ли това? Ето съда. И съм се надъхал, научавам си текста на арабските терористи и влизам там на кастинга. И режисьора, той е някакъв режисьор, нали се, той е за 8 евро филм, значи той струва 14 стотинки този режисьор. Някакъв мега. Сега, ако сега ще се окаже някога в залата, примерно режисьора е тук, ще е някакъв... И няма да ме взема повече да снимам. Аз много обичам снимане да снимам. Не искам нищо да излезе нещо тук. Не, това е просто смешка. И не изкарват се пари. Не е така. Докъде стигнах? Да, и влизам при режисьора, той си пуши една лула, въобще не го интересува какво се случва. И кой е срещу мен, той още не знае, че аз ще ги превзема. И той вика, заповядайте, аз си държа табелката Захари, ще чета, нали, терорист. И викам, искате ли, с моя английски, му викам, искате ли да го направя с арабски акцент? И той ме гледа така. Той нали надива колата. Подозрително. Какво? Аз не си подозрително, който казва по-бързо, по-долу. И ме поглежда. Това въобще той нали не би му хрумнало, че това някъде да се напъне с така тъпотия. Това ме поглежда и такъв не е необходимо. Аз това съм се повервал жестоко, нали сега, и с акцент. Моята представа за арабски акцент е изградена от истински лъжи, беше там. Има две изречения и въобще аз имам някаква си моя представа за арабски акцент и за английски изобщо. Но решавам, че ще му го дам с арабски акцент. И аз на 100 бой с това арабски акцент. Така да мерси. И от всичките араби с многото текстове, с многото дни, с многото такова, аз получавам ролята на Мохамед, който е последния арабин и има една реплика. И тя е сочи един с един пистолет и му викам оп. Да стане, бе. Толкова добър акцент. Как е, обаче получавам все пак, значи аз за ентусиазма и за старанието ме награждават с роля. Защото много други вече бяха, много други плакаха. Започваме да снимаме, цялата работа се снима в един самолет, който обаче е на земята, нали, по обясними причини. И нищо не сме свързани. Аз съм асистент. И снимаме някаква нечовешката жега. 500 градуса, защото е в едно хале и те с някакви вентилатори, ама докато снимат не може с вентилаторите, камерите, ние сме там в тесничкото, самолета се играе, че има руски отбор по еди какво си, арабски терористи, въобще много сме в самолета. И въздушния шериф, който ще ни кара теката, който между другото ме преби. Той беше някакъв непрофесионален актьор и мислеше, че трябва да ме удря наистина. И той трябва само да ми отнеме пистолета с така пут и аз да го пусна и да го отиграя. Няма, братче. Бой. Изпотърпан. Как ти е? Аз не бях тогава в положение да му кажа по-леко, че сега примерно да ги осъм различно. Както и да е. Започваме там, ние снимаме. Моя Мохамед след го убиват на втория ден. Аз съм първият там мъченик за вярата. И ме застрелват като куче на втория ден. Обаче сега, значи това всичко се развива във въздуха уж.
И те не могат трупа на Мохамед да го изпърват. Той трябва да пътува с тях до финала. И, значи сега ще си направите сметка колко скъп актьор съм бил аз. След като те можеха да си позволят мене да ме държат като труп още 8-9 дена. И ме сложиха на една седалчица, така, и ме покриха с едно одяло. Значи там има масовки, могат да сложат чучело, нали, те могат да обаче те толкова са ми незначителни, че само ми фърлиха едно одяло и аз там си седа. И сега те снимат на този коридора на самолета си. Представете, аз съм така на седалката и тук почват номера, които знам вече от старите актьори. Аз си лежа така и нали, да си пуснеш ръката, да ти я заснемат, защото на другия ден пак ще снимат нещо от тая сцена, ако ти се вижда ръката. Аз постоянно съм в напрежение, че сега ще ми изпърват и ще си сложат чучело. И затова гледам трупа да пада, да се вижда ухо, нещо, за да може да континюити. Това е само една вметка, за да ви кажа как правят едни други, няма да им споменавам имената, защото са големи артисти, но снимат италиански филм, тук ги стрелят ги от упор. Значи те са клекнали така и те ги стрелят от тук в главата. Юлян и Вали. Веднага долу да ти помагам, видя. Да, и ги стрелят тук в главата и те малко преди разстрела разбират, че на другия ден пак ще се снимат това. Отгоре ще гледат труповете и еди каква си сцена. И нашите го стрелят и тук в главата и нашите на умирането правят така. Аз си представи. Завърта се малко преди да умре героя, за да може да го види камерата и на другия ден им звънат, айде още едно. Така. И аз с тия моите номера, т.е. техните номера... Още един снимачен дел за жертва. И аз по същия начин тинейджера пускам ръце, тук разлях, има ли моп? Blue Magic моп. Продуктово позициониране, това сработа за 20 шоу. Докъде стигнах? Да. И Мохамед, аз си снимам на 45 градуса жега под одялото и ми пука по шит. Въобще не ги интересува, аз съм си там. И аз си заснех, оправиха ми лятото тия хора без никакъв махат. И за финал как снимаме турбуленция? Те не могат да разклатат самолета, очевидно. Затова с турбуленция се снима така, те клатат камерата. И там цялата сган и тя леко така се похваща. И това се организира от помощник режисьора, нали? Там те казват сега на камера, почвате леко така шейк, и те леко така шейк, само че нали, как се казва, тънкият момент е, че аз съм под одеяло. И аз изобщо не виждам другите как се клатат. И не мога да си сфера клатането, нали? Аз искам да дам всичко от себе, защото хората си плащат. И имаше така, нали, начало. И тия клатат. И аз се клата отдолу, по-ми смешно си се клата. И има така, аз не махам одялото, за да не ме обумат. И само чуя, стоп, трупа на Мохамед малко по-леко. Играе в Чамкория, моноспектакъл по едноименния роман на Милен Русков, постановка и адаптация Явор Гърдев, стенограф Светослав Кокалов. Можем да го гледаме на сцена и в постановката "Това не го казвай" с Теодора Духовникова, а режисьор отново е Явор Гърдев. Не можеш да казваш на всички всичко всеки път. Затвори си очите! Хоп! Не. Аз никога не съм си правила лифтинг на лицето! Защо? Много яко, неконвенционално и шик! Първата голяма филмова роля на Бахаров е във филма "Дзифт" 2008 на режисьора Явор Гърдев. След издаването на "Дзифт" той бързо набира популярност и печели няколко награди за изпълнението си. Влязох в затвора преди 9, излизам след.
В Ада се влюбих на 18. Известно време се натискахме по входовете сред динини кори и лайна. Искахме да се оженим, да се устроим и да се обичаме до смърт. Но ни трябваха пари. За Ада отидохме при Плужика, вещо лице от махалата. Прати я да прислужва на един бижутер. Зна се. Диамант. Ще успеем. Диаманта, молец. С вас е извършено убийство. Убитият е още жив. Навън надежда няма. Няма, ако нямаш план. Ти имаш ли? Редник! Аз! Газ! Обръчен си. Краят започва от самото начало. Богомолката и молеца. Така ни знаеха бандите в триъгълника, който сключват Коньовица, Ючбунар и Банишора. През 2011 той участва в Love.net. Секси, моля се запознаем по скайпа. 500 евро на месец. Четох в един сайт, че една румънка си е продала достоинството за 10 000 евро. Филип кръшка в интернет. Какво? Чукате? Не съм виждал. Трябва да го косата доста прилича на теб. Андрей, разбрах, че за новия брой купаеш в интернет общуването. Само в един от тия сайтове има регистрирани над 1 милион българи. Не е ли това пълното щастие? Зависи какво търсиш. This is my home. Behind me is a recording studio. Виж колко е сладък. Той не ме поглежда. Надвикваме се с Ники Кънчев. Мълчим си с Ники Кънчев. Името ти е псевдоним, мейлът ти е служебен, на телефона ти е с временна карта, така че си оставаш пълна мистерия. Почти на 18 съм. Спиш ли вече с момчета? Не, мамо, ти спиш с момчета. Аз спя с мъже. Мазно репортериш. Искам да правя каквото си искам. Трябва да открие. Why don't you tell her who you are? Не е ли това, което търсихте? На следващата година основава продуцентска компания Three Bears Entertainment заедно със своите колеги и приятели Владимир Карамазов и Юлиан Вергов. Компанията е продуцирала 3 театрални постановки: Спанак с картофи от Золтан Екриси, Арт от Ясмина Ареза и Декота от Джорджи Галсаран. Тримата
двамата в едно, просто с такова. Супер емоция, много ми хареса, задължително да отидете да го гледате. Едно прекрасно изживяване, което си струва да бъде гледано на всяка цена. Мисля, че самия факт хората как ги усещам като енергия, много забавно беше. Просто е зареждащо. Трябва да те откъсна от реалността и да те забавлява. Това е идеята на цялото изкуство. Много ми хареса. Много беше весело, заради ми с много приятни емоции. Дори пак бих го гледала. Страхотно представление, зареждащо, прекрасно. Незабравим спектакъл. Няма значение дали се интересуваш от футбол или не, 100% ще е твоето нещо. Много добра комбинация от всичко. Декори, игра и на тримата актьори, много добре изградени образи, добре оплътнено свободно време. Супер забавно. Страхотно, невероятно преживяване. Зареждаща, забавна, много позитивна постановка. Бяхте страхотни момчета. От 2011 до 2016 година Бахаров участва в сериала на БНТ 1 под прикритие като Иво Андонов. Изпълнението му беше положително прието от критиците, а развитието на героя му беше отбелязано като един от акцентите в сериала. Всяко? Спряха ли да убиват, да крадат, да продават дрога? Иво става прекалено голям. Някой трябва да го спре. Дявол се е вселил в тебе. Записал си най-тежкия грях тефтера на Господ. Кажи ми, Иво. Здравей. Ще те смажа. Виждаш ли някъде морал тук? Има ли място тук за морал? Под прикритие. Между 2012 и 2020 година е водещ на телевизионното предаване Национална лотария по нова. През 2015 година Бахаров има едносерийна роля в сериала на HBO Игра на тронове, превъплъщавайки се в ролята на Лобода, вожд на лудо племе. Бахаров има дългогодишна връзка с българската журналистка Диана Алексиева. Двамата имат две деца, син Максимо, роден през 2010 и дъщеря Кая, родена през 2013. По-малкият брат на Бахаров, Явор, също е актьор. Бахаров е носител на няколко отличия, включително 2 Аскера за поддържаща мъжка роля в Краулир 2006 и 3 дни дъжд 2009 и кара за най-добра поддържаща мъжка роля в Дон Жуан 2007, най-добър актьор на наградите за българско кино 2009 и най-добър актьор на Международния филмов фестивал 2009 и много други. Захари Бахаров може да видим и в новия сериал "Майките". Значи със секирата ще го вкараме, добре? Какво искаш? Кажи, какво искаш? Какво искам? Какво искаш? Искам да разбера какво става в тази къща. Искам да разбера защо детето ми е лишено от всякаква грижа. Не смей само да ми държиш сметка след всичкото това време, което те нямаше. Не смей само да ми държиш сметка. Доверих ти да се грижиш за нея, защото ти нищо друго не можеш да правиш и в това се издъни. Ти си ми доверила? Да. Доверила ми била. Изчезна от тук, остави ни да се оправяме само двамата. Избяга от тук, остави ни. Да си живее живота някъде. И ти си ми доверила на мен. Надявам се, че поне си е заслужавало. Да. Да. Браво, радвам се за теб. Ти си изпил парите за екскурсията на детето. И гласът му е трябвало да събира пари. Да, и събрали се пари, значи всичко е наред. Сериозно ли?
Прав си, всичко е наред. София Филм Фест откри тази година на 13 март историческата драма Залог, в която отново можете да гледате участие на Захари Бахаров. Politics is a big whore. Anything that is characteristic for whores goes for politics as well. И каква комисионна ще вземеш от руснаците? Immorality. Ignoring the poor, selling out to the rich and powerful. Survival at all costs. Господин министър, трябва да внимавате с тия хора, не е шега работа. Почетната част е в заговор. Тя ще арестува княза по моя заповед. Ако Исус беше държал яда под око, нямаше да го разпнат. You are asking me about those two men, how they were. Благодаря ви за вниманието. Желая ви усмихнат и успешен ден от мен. Ходете на театър, гледайте българско кино, защото си заслужава. А за край ще ви оставя кратък монолог на Захари Бахаров. Българско селфи. Американците искат да ме поробят веднъж за винаги. Руснаците искат да ме освобождават постоянно. Еврогейовете искат да ми сменят пола и да ми вземат детето. Аз искам детето да учи на Запад. Мразя Запада. Искам да се изправя срещу тиранията му, но и да паднат визите. Турците искат да си ме върнат, гърците искат да не се връщам другото лято. Македонците не ми признават историята, аз не им признавам държавата. Нищо, че едно време аз първи им я признах. Искам да изляза от нас и от Европейския съюз, но македонците да не влязат. Англичаните не искат да ходя при тях, но те идват при мен, защото тук няма толкова мерки. Искам спешно да се вземат мерки, да няма повече никакви мерки. Искам светът да знае, че ние сме измислили компютъра, но няма да им дадем да ни превърнат в компютри. Не искам да се стои отдясно в метрото и викам беге улево. Съединението прави силата, но всеки сам си преценя. Искам да се събираме. Стига толкова разделение. Но не искам да събирам разделно. Нали накрая всичко отива на едно място. За големите идиоти има място в университета, за малките деца няма място в детската градина. Не ми харесва как ми усвояват фондовете, затова ще си усвоя балкона. Съсипаха тая държава, но да живее България, защото тук нищо не става, но ние сме номер едно. Накъдето и да се обърна, виждам фашизъм, медицински фашизъм, медиен фашизъм, либерален фашизъм, само в обикновения фашистски фашизъм не виждам грам. Аз съм българче, обичам, ама не го знам цялото до края. България ми е на сърцето, Левски и Ботев са ми на прасеца. Обичам възрожденците, до днешните повече, защото тия от едно време са се борили да бъдем европейска страна, а днешните се борят да не сме. Напредък. Християнин съм, не съм религиозен. Един нов пророк ми казва да пия белина. Тя вреди на дрехите, но помага на здравето. И не е точно белина, да е, просто има малко белина вътре. И човекът не е точно пророк, работи като шпакловчик. Ама какво е това, нали? Исус е бил дърводелец. Пък и Месия, значи помазан, а шпакловката идва след мазилката. Значи моят човек е над Месия и аз съм над нещата. Не съм точно щастлив, но искам да бъда. И май в това е цялата работа.